Кидам тук ли е? Кидам е Нинка от селото на топлата вода. Става смъртен. Няма как да го убиете, колкото и да се опитвате. Неговото безсмъртие се дължи на една много странна и далечна религия, която почита Бога страшен. Кидан, освен това е част от тайна организация, наречена Акаци, които преследват веровете с опашки и търсят да господстват на света. Кидан е неуморно преследван от Харуно Сакура. Моля да освободите пътеката, за да може да мине Сакура. Сакура! Економики! От селото скрито в листата, Сонока. Нейните партньори, Наруто и Саске, тримата заедно те се опитват да победят лошата организация Акаци, чиито представител е Кидан. Позволете ми да ви представя и един майстор на кунг-фу, Рю! Като една истинска нимка Сакура се бори с чисто зло. Моля, починайте Кидан, Рю и Сакура! След като ви представих няколко нинджи, мисля, че нека ви представя някои магични същества. Моля, приветствайте висшия маг Елентари! Веднага се сея, върху тъмната фея Рикае. И не на последно място прекрасната вещица Челеса. Като един истински маг за добрата магия, Елентари търси светлината на света. Благодарение на това си търсене тя достига до званието маг. Нейни врагове обаче са Dark Fairy Рикае, която няма да се подмени да сипа малко развалено мляко в кафенцето ви, и веселата вещица Челеса. Друг представител на тъмната страна моля, помилите смърт! Смъртта е цена, който си казва. Последна в нашата плеяда от пътни състания е статуса на Тъпър. Тъпър е демон. И както подсказва името, ще накара всички ви да страдате. Вие сте от болка. Моля, позволете
Естер е последната наследница. Последната наследница на своя род. И освен това е монахиня. Моля, ударите сестра Естер! Тук да се присъедини към нас е много близкият ми приятел, Негово величество принц Ноктис! Леко! Принц Ноктис, моля, внимавайте с лапките! Принц Ноктис е един типичен скромен трагичен герой. А тъй като, както вие знаете, аз съм от Токио, искам да поканя тази вечер сред нас една моя бивша съученичка, Санаме Чидори. Санаме крие в себе си дълбоки тайни. Мистериозни учени са закодирали в съзнанието и тайните на Вселената. Пречува да не се навъртате около нея. Много, ако не искате да си го отнесете. Искам да приветствате на сцената една невероятна изпълнителка. Тя е звездата на група Версай. Хизаки! И разбира се, нейният китарист Мезе! Моля, приветствайте Хизаки и китаристът ни Мезе! Силата, с който стили Хизаки е Джейроб и Рижуруке. Последна в нашото дефиле, но определено не по-важно, е много скъпата ми приятелка, графиня Олта Влад Тепеш! Не сте ме чули грешно. Графиня Тепеш! Тя е вампир! Преди да ви помоля да аплодирате моите прекрасни приятели още веднъж, искам да ви разкрия една тайна! Хизаки, дали няма да се присъединиш към мен? Хизаки? Хизаки крие огромна тайна. Да им кажеш ли, Хизаки? Не? Моля те, искаш аз да ви кажа? Хизаки? Хизаки всъщност не е жена. Хизаки е един прекрасен мъж. Напълно хетеросексуален, дълго да подчертая. Мога да го кажа
отличен опит, тъй като той е чест гост на гейшите в квартала на върбите в Токио. Моля ви още веднъж да будете прекрасните ви приятели косплеерите от Вкусната! Благодаря ви, че бяхте с нас и бяхте гости на нашето прекрасно дефиле. Аз бях Юлия, много ми беше приятно.